Днес за малко преваля и показа се дъга. Пъстроцветна и красива, в небето се извива. Пръска ярки цветове на села и градове. Жълто, синьо и червено, оранжево и зелено. Синьото като небето и водата в морето. Жълто като мензухара, има го и светофара. Зеленото като тревата и на дърветата листата. А червеното го има, ягодката нелюбима. Даже сладките черешки имат си червени дрешки. Ех, дъгичке, ех, любима, искам вечно да те има. Но излизаш само ти, щом в дъждеца слънчо заблести.